Музикантите от Държавната опера в Стара Загора ще носят сини ленти и по време на турнето си в Пловдив тази вечер. От синдикатите са избрали сцената на Дома на културата в Пловдив, за да прочетат обръщение, в което се казва, че протестът е против унижаването на българските артисти с методики на отчитане и заплащане на труда и таланта. На 30 април същото обръщение ще прозвучи от сцената на операта в Стара Загора преди началото на празничния концерт на ученици от музикалното училище. Напрежението в трупата на Държавната опера в Стара Загора расте заради неизплатени аванси и заплати за месец април. В следващите дни ще бъдат платени половината от дължимите възнаграждения, според устно нареждане от Министерството на културата, съобщават от пресцентъра на операта. Ясно е и кой ще бъде временно изпълняващия длъжността директор. Това е оперният режисьор Огнян Драганов. Досегашният директор Петко Бонев мотивира решението си да се оттегли с тежкото финансово състояние на Държавната опера и невъзможността да се наваксват дълговете от близо 800 000 лева. От тях наследени са около 500 000. По думите на ресорния заместник министър Боил Банов, решението за излизане от финансовата криза е в финансирането да се включи общинското ръководство. И кмета, и председателя на Общинския съвет обаче заявиха, че подкрепят операта с достатъчно средства. Субсидията за 2015 година надхвърля миналогодишната от 220 000 лева. По информация на заместник-председателя на парламентарната комисия по култура доктор Кирил Добрев, от инспектората на Министерството на културата са направили детална проверка на финансовото състояние на операта и управление през последните години. Предстои блиц контрол с министъра на културата в началото на месец май, където Кирил Добрев ще поиска детална информация и огласяването й пред обществеността.